Сега, здравейте, не искаш да ви покажем какво да правим, когато ни е скучно навънка. И си намирате улични любимци. Това е нашия Мишо. И се чуди къде е котката Ами. Страхотен! Страхотен, това за първи път го виждам. Честно ти казвам, нещо. Е, така се завърти. Завърти мишката в кръг. Браво, Миши! Браво на нашето Миши! Трябва да окрестим циркаджията. Циркаджията. Мам, нещо да дете. По-назад, за да мога да ги хващам.